Здравейте и добре дошли обратно в канала ми. Днес, хора, ще направим едно видео, което знам, че много обичате, и то е есенни придобивки. Поръчах си много неща от сайта Fact Cool. Имам да ви покажа супер много, много дрехи. Знам колко много обичате така сезонни нови придобивки за дрехи и така нататък. Знам. Имам код за отстъпка, който ще изпиша някъде ето тук и ще стои горе-долу през цялото време, или така ще се показва, за да ви напомня. Ако си пазарувате от FactCool, може да използвате моят код. И хора, предлагам направо да започваме, защото имам да ви покажа супер много неща. Реално първото нещо даже го нося, и то е сет. Този красив зелен сет. Между другото, това е малко по-така летничко все още. Имам, мисля, че само едно и две така малко по-летни неща, но ето тук сега ще покажа, видите как стои. Материята е такава хавлиена, но е супер мека, удобна и стои толкова сладко. За следващото лято е страхотна идея. Там, между другото, във фактко имат уникални сетове. И моят сет е в размер S. Имаше го и в други цветове също така. А сега ще продължим и с по есенни. Като първо, ето тук имам един сет. Даже заедно ще ги разопаковаме. Аз между всички съм ги пробвала, извадила съм ги. Но тъй като исках видеото да е такова, нали, как разопаковаме заедно, ги прибрах наново. И следващото нещо е плетено сече. Като горнището е ето това сладко половерче. Ох, извинявайте, обърнах го. Ето това супер красиво половерче, както виждате е кропт, защото знаете, че аз много обичам такива по-късички. Цветът е уникален, материята е супер мекичка и топличка. Хора, чак толкова ми става яко вече, че идва есен, зима, за да мога да нося такива по-меки и топли дрешки. Моето сетче е в размер S и долната му част е панталон, който отново е плетен. Така съм малко ще го мръдна, за да може да виждате по-хубаво. Абсолютно същия цвят, както виждате. И е с по-висока талия, което е добре, защото, нали, това е малко по-късичко. И цветът на живо, между другото, е още по-красив. А тук ви оставям да видите и как ми стои. Следващото нещо отново е сет. Хора, между другото, ми се преди, че наблегнах доста на сетове. Изглежда по този начин. Материята е по-дебела и плътна, между другото. И също така имате еластичност. Моето е в размер S и много ми харесва, че ето тук отдолу, виждате ли, събира се с ластиче, а долната част отново е такова спортно панталонче. Имате си ластик и друго нещо, което много харесвам, е, че има и връзки отдолу в кръчолите, отново се събира. Белият сет отново в размер е следващ сет. Хора, разбих се от сетове, но не всичко е сетове. Има и други неща. Обаче сетовете са толкова удобни за хладните дни и толкова лесно се комбинират, защото са готови сетове. И слагате ги едни маратонки и сте готови. Красота! Следващият е в този неутрален бежов цвят, като е от три части. Така, първата част е ето това сладко потниче. От вътрешната страна материята му е такава плюш, мекичка и много топли. Долната му част е клин. Ето го. Абсолютно същите цветове. Толкова красиво изглежда всичко, което се облече заедно. Този клин е по-такъв по тялото и е с висока талия. И в този сет си имате и свичър с цип. Малко по-крофт, по-късичък, но самия клин има доста висока талия и изглежда всичко заедно толкова добре и, как да кажа, изчистено. Отново този сет е в размер S, повечето неща са в размер S. Син сет. Този чат, между другото, като го видях, и супер много ми харесва. Изчух между две неща, но накрая реших да е това сетче, като панталона и долната му част изглежда ето така. Както виждате, кръчолите надолу са по-широки, тип Чарлстон, но ето тук в кръщето се събира много добре, стоят много хубаво. И горната част, да ви покажа, е жилетка, която изглежда ето по този начин, по-отворено декоте. Имате си копчета отпред и отново, вижте, ръкавките стават такива по-разперлени към края и заедно стои просто супер красиво. Ще го представям. Отдолу може да сложите бял кроп топче или пък черно.
и ще стои много сладко. Продължаваме с нещо различно и то е рокля в черен цвят. Ето я и роклята. И самите презрамки са като от перлички и отпред също минава такова. То изглежда между другото стои като се едно герданче минава отпред такова с перлички. Стои много сладко. Моята в размер S и самата рокля. Друго, което много ми харесва е, че има еластичност. Аз първо като я видях си казах, леле, сега дали ще мога да се мушна, защото ми изглежда, че няма еластичност. Но е перфектна и се разтяга, а отзад си я откопчавате и разкопчавате с ципче. Още един сет, който между другото си го представям да го нося на някакви събития, като съм поканена или нещо подобно. Пак така малко по... Еми по, нали, така летен вайб, но реално може да се носи и в ранна есен, защото още не е студено и пак може да се носи. И това е долната част. Те са панталонки, които отпред... Виждате ли как се връзва? Това изглежда като поличка. Стои супер сладичко. И горната му част е кроп топ. Ето така изглежда. И двечките стоят много, много сладко заедно в размер S. Това мисля, че е един от най-най-най-любимите ми сетове, които съм имала някога и едно от най-любимите ми неща, които съм си поръчала. Вижте само цвета колко е розов и красив и сладък. Това розово е супер бомбонено. И този сет е от 3 части. Хора, съжалявам, в това видео ще кажа много пъти сет, обаче така знаете, че аз това си го правя. Обичам си поръчвам сетчета. Първо искам да ви покажа кроп топчето. Боже, вижте колко е бомбонено и сладко и красиво и прекрасно. Материята е много мекичка и приятна. Имам чувство, че ще топли много. Жилетката в абсолютно същия цвят. Мале, не мога, много ми е сладко, като нещата са еднакви цветове, разбирате ли? Тя е с копчета и отпред си имате такава якичка. А долната част е тип спортен панталон. Имате връзки и надолу отново са тип Charleston, защото това е огромен тренд. Все още и моите са в размер S. Много ми харесва, защото много добре стои на кръста. Аз очаквах, че ще ми е широко, но стои много добре. Материята наистина е доста плътна. Ще е супер и за есента, и дори за по-студено време, за зимата. Пак, нали, като стане супер студено, може чорапогащник да сложи долу. Още едно нещо, което си представям, че мога да го нося на събитие. Горната част е това, скъсено са кенце с къси ръкавки, доста кропте, между другото. Със сигурност трябва да си имате отдолу нещо, в смисъл, ако е много жега, нали, в някои дните, може и само с това и отдолу студен. Но долната част е толкова сладка и са тези сладки панталонки. Джобчетата са отпред, а отзад стои ето така изчистено и отстрани, хора, си имате ципче, с което си го закопчавате и откопчавате. Следващото нещо е просто една прекрасна пижамка, която нямам търпение да нося. Разбирате ли, в мен търпението се изчерпва. Долната част изглежда ето така. Вижте цвета колко е красив. Това е толкова нежен, красив, прекрасен цвят. Не знам как да го пиша по друг начин. Панталонките са ето такива малко по-широкички надолу, за да ви е по-удобно. Отстрани имат дантелка и са в размер S. И горната част е ето това потниче. Те са такива сатенени. И отдолу виждате ли детайла, отново има дантелка в черен цвят. Той е спортен сет. Горното е ето това. Имайте предвид, че има супер много еластичност. Имаше го и в кафяв цвят, ако не се бъркам. И долната част е клин. Това може да си го използвате, нали, така и за ежедневието, но може и да си тренирате с него, защото материята е доста добра и вижте колко много еластичност има. Така става това. Следващото нещо е в този красив, прекрасен син цвят. Отново сме на сет. Хора, ви предупредих сет. Какво да направим? Добре, да хайде комплект. Отново имаме комплект и горнището е това сладичко кроп тъпче по този начин. Този цвят, между другото, просто само го гледам и умирам, разбирате ли, умирам от красота. Толкова ми е нежничък. Материята, между другото, е много лекичка и приятна на допир. И долната му част са къси панталонки, които изглеждат ето така. И заедно стои просто много бомбонесто. Още един есенен, почти зимен сет. В смисъл 100% може да се носите и есента, и зимата, защото е доста, доста
пухкавичък и топъл. Първо ще ви покажа долната част. И то е ето този панталон. Виждате ли, той е по-широк на кръчето, да ви е по-свободно, но пък отдолу се събира с ластик, отгоре отново е с ластик. Горната му част е ето тази блузка, той е тип свитчър, защото вижте как стои, има качулчица и отново тук в края, виждате ли го, се събира с ластик, който е така доста дебел и голям. И ръкавките отново имат такъв детайл в края. Оле, останаха само три неща. Взех и едно сетче в черен цвят. Същото като черното, само че с такива байкър шортс, къси панталонки. Това му е долнището. И това е горната част, късо кроп топче. Супер ми хареса как някакви момичета комбинират ето тези късите байкър шорти с нещо подобно. Отгоре сложат някаква по-оверсайзд ризичка или някакво якенце и стои много сладко. Предпоследното нещо е едно от най-любимите ми неща. Още като гледах в сайта и си казвах, това просто го желая, имам нужда от него. И то е сетче от 3 части в кафяв цвят. Така, подничето изглежда по този начин, с тънки презрамки. Материята е уникална, вижте. Има адски много еластичност, мека, нежничка и, как да кажа, лека е, но в същото време не е тънка. Да, това го писа перфектно. Има си горнище, жилетка. Мале, наистина си взех много така удобни и комфортни неща сега за есента. Не знам, като чуя есен, ми звучи комфорт, удобство, топличко, мекичко. И ето така изглежда горното. Тя отново е с две декулте. И долната част са кафяви панталонки с Чарлстон надолу. И вече сме на последното нещо, за което просто умирам от любов, разбирате ли? Умирам от любов. И то е зимно я. Аз съм просто влюбена в цвета. Бебешко. Линю. И вижте колко е красиво. Чакай, вече мога да махна кашона, защото няма какво друго да вади от него. Ето го. И якенцето дългичко е. Виждате ли? Не е кроп, не е късо яке. Имате си връщаци отпред. Сипче се откопчава и разкопчава. Аз го взех в размер XS, но пак е доста голямо, което е добре. Така че имайте предвид, че дори XS си е голямо. Ако харесвате много, много оверсайз, може да си вземете M-ка или нали, XL-L и така нататък, но имайте предвид, че си е оголемено, защото знаете, че понякога има якенца, които са стеснени и XS направо ще е по тялото, дори зимни. Имам такива, да. Но това бих казала, че XS е малко така по-големичко. Вие ще видите реално как ми стои. Ще прецените сами за себе си. Хареса ми това, че има качулка, защото за есен, зима, сезон, като вали, винаги ми е много лесно. Просто хоп, слагам качулката и тичам. И такъв цвят. Такъв цвят яке. Искам от толкова много време. И просто като го видях, едно бомбонено, нежно, синьо, небесно, красиво. Може да си взема всичките им цветове. Щях, защото имат розово, жълто, черно, бяло, сиво. Имат адски много цветове от същият модел. Приключихме днешното видео с нови придобивки. Не забравяйте, че имам код за отстъпка. Може да напишете долу в коментарите, кои дрехите, които ви показах, са ви най-любими и най-много ви харесаха или кои бихте вие си поръчали, например. И да, ще се видим и следващия път. Чао от мен!